saco. Sí, de verdad. A ver cómo lo revolucionas ahora. Hoy es un día especial. Algo bonito va a pasar. ¡Ay! Nuestro pueblito que Agarra para que se la... Espera, gorda, espera. Muy bonita canción. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, te desea la mami. Cumpleaños Simba. Venga, vamos, mira mami la que cupi. Mira mami, mira. Mira, mira mami, mira. Mira. Mira, gordo. Mira. Vamos. Cógelo, gordi. Venga, cógelo. Ay, mi locura. Vamos, hijo, mira. ¡Ey, tu mami, mi chiché! ¡Ay, mi chiste! Mira cómo se queda el mi chiste. ¡Mi chiché! Tú también tienes cumple el octubre. ¡Chimpa! ¡Ay, Bambo! ¡Ay! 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 Y el videito del pastelito era tremendo. Es que tengo mucha memoria. Bambi, tú también la quitaste. El Bambi es el alma de la fiesta. Chimbita. Mira, hijo. Mira, si eres el cumpleañero. ¡Ay! ¡Oh! Muy bonita canción la has inventado. ¡Ay! Мече ти се сърди, моти не дойде на Чики, викам. На Симба на рождения ден. Видели сега? Мечета да купиш от пазара на Симба. Много обича мечета. Еги, виж го сега там. 2 топки му купих. Он с мечето. Гледай го, Еме, гледай го. Гледай ми го, Еме. Виж ми момченцето. Виж ми го, Еме, колко ми е щастлив. Знае, че има кумплеаньо. Подредих му там. Гледай го. Една катеричка му купиха, ма не я оставя. Гледай, гледай, гледай. Наплюскаха се едно хубаво. Симба си остави яденето, ти виде играчките. Ай, ми кумплеаньо. И la canción. La canción de mi Simba. Дивотията на мама. Его и Бамби. Бамби е по-добричко. По-кротък, не по-добър, а по-кротък. Они са и двамата добри. Ей,
Ay, mi gordo, mi cumpleañero. Mira, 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 mira lo que tiene mami. Venga, vamos a buscar. Venga, vamos. Mira lo que ha comprado la mami. Vamos, vamos, Gordi. Siéntate, mami te la pone. Venga, toma, toma. Deci ne tърпи шапките. Изобщо. После че качим видео да видиш със свещички. Ох, леле милата. Скоро му изгубихме топката. И днеска му купих двечки. Айде, де! Оне Палов знае, че има рожден ден. Гледай го. Добре, да рожден ден знае, че нещо се празнува. Muy bien! Ай, ми гордо! Не може да махне шапката. Бамби! Бамби, мама! Гледай сега, топката си е мушна под столовете. Чекай, мама, че ти изкара. Айди! Muy bien! Muy bien! Muy bien, mi futbolista! Muy bien! ¡Ay! Venga! Vamos, mi chiche! Vamos, Bambi! ¡Ay, vamos! ¡Ay! ¡Cumpleaños, Simba! Ще обърна цялата маса. Джива колкото искаш. Оле-ле, мимини, muy bien! Muy bien! Muy bien! Claro que se hace el tonto. La cama del Bambi, pobrecito, la dejó hecho polvo. ¡Ay, mi gordo! Muy bien, mi futbolista. Claro que se hace el tonto. Значи това, като видите едно лигаво дете, това е Симба. Muy bien. Nube la que compra mami. Nube la pelota que la ha comprado la mami. Nube la pelota que la ha comprado la mami. Simba, vamos a enseñarles. Tenemos invitados virtuales, ¿vale? Ya hasta terminamos, ¿no, mami? Que hay mucho video. Muy bien, muy bien. Добре, че и комшийката долу има кученце. И знае, че това е палаво. Нубе, мами, la que tiene, mami. Ой, mi gordo. Mama Bambo, оди, мамичко, оди. Ай. Симба, не се ли измори вече, де? Mira lo que la tiene la mami, la pequeñita. Много дивак, много. Oco, ¿qué eres mi loquito? Вече се измори. Еми, до тук беше. Нека да си седат тия неща. Ох, и аз изморих. Малко водичка. Трите прасенца вече Симба ги изяде. Рожденика. Има си приятелче поне Симба за рождения му ден. Къде уйде? Дивак.
Ay, mi cumpleañero. Ay, venga, come. Он преди не папка имаше пиленце с кремвирчета. После на видеото, че го качме. Морковче, лещичка с оризче. Беше направено като тортичка, после като качим видеята. Ох! Еми, добре. До следващата година, на рождения ден на Симба. Живо и здраво да е оно и всички кученца и всички хора по света и дечица. Чао ви!